Честита награда първо, господин Загорчич. Какво значи тази награда за вас и за отбора? На мене значи да трябва да продължавам още повече да си работим. Надявам се и футболистите така ще се разберат, да просто няма нищо лесно в живота. Просто трябва да работят постоянно, да са сконцентрирани върху работа, да се раздават на 100% и само по този начин може да си печелим такива награди. Все още е много рано през сезона, но може ли да определите отбора на Славия тази година? Играе ли по-добре от миналата или не играе? Не може да се каже сега дали играе. Имахме ми хубави мачове в миналия сезон. Просто падам сега от начало на, в евротурнирите и начало на първенството си получаваш се една игра, която ми харесваше. Надявам се, ще се продължаваме по същия начин и така е, за сигурно няма да не направим успехи. Търсите ли още нови попълнения и на какви позиции? За позиции няма да се говорим. Значи имаме си достатъчно сега в момента. Ако си намериме футболист, от който си имаме нужда, който може да ни помогне с качествата, тогава може да го вземем без значение на кой пост. Просто ви казвам, сега в момента разполагаме с 21 футболист достатъчно за тренировките, али ако се отвори някоя възможност и се намериме човека, който може да ни помогне, тогава ще си реагираме и разбира се, ще го вземем. Каква роля оказва вашият капитан Георги Петков на младите в отбора? Еми, Жоро е един страхотен лидер и в събликаната и на терена. Много хубаво да си имаш такъв човек в лицето на Жоро, който, да си кажем честно, е един треньор на терена. След два дни ми предстои един много тежък матч срещу ЦСКА. Смятате ли, че можете да се противопоставите на червените? Ами да не мислим да не можем и няма да излизаме за този матч. Разбира се, да си мислиме позитивно. Ще излизаме максимално настроени за този матч и ще се опитваме да отнемем някоя точка от ЦСКА. Според вас да ЦСКА ще бъде ли по-изтощен физически и психически след тежкия матч с Копенхаген, който изиграха вчера? Аз това не мога да го знаем. Най-добре го знаят хората, които са в ЦСКА. За мен е важно нали, моите момчета на кой начин ще влизат в този матч и да се раздават максимално. Тогава ще се сигурно има и награда за тях. Как ще коментирате мачовете на българските участници в Лига Европа от снощи? Пеми Лудогорец победа е на нула. Мислим да това, което видях малко, гледах повече мача с ЦСКА заради мача, който ни предстои сега в неделя. С тази победа е на нула, мислим, ще се класира на следващия кръг, т.е. вече в плейофите, нали? На ЦСКА ще е трудна работа. Също Копенхаген е много силен отбор, това, което съм видял в вчерашния матч. Ali se nadjavam što uspet. Što uspet i mnogo mi se iska. Iskaše mi se mnogo i Slavija da uspe da se eliminira Hajduk, koje to je hubavo za bulgarski futbol uopšto za to. Da si trupame točkite i se nadjavam za dano se получава prez ne znam koliko godini da uspeme da se klasirame direktno u grupnite faze. Da ne minavame prez tije mačovete koje to su kvalifikacioni. И трябва всичките да мислиме в тази посока.